За да имате достъп до света на криптовалутите, ви е нужен децентрализиран криптопортфейл. Последвайте следните стъпки, за да си го набавите за под една минута. Първо, отворете уебсайт страницата metamask.io/download на вашия браузър. Изберете мобилно приложение или екстеншън на вашия Chrome браузър за компютър. Изтеглете и отворете приложението. Тук създайте нов портфейл и изберете парола. Отбележете опцията да използвате отпечатък за достъп до портфейла, както и квадратчето под него и продължете. Защитете портфейла си, като запишете новосъздадените 12 думи. Запишете ги на сигурно място и не ги споделяйте с никой. Всеки, който има достъп до тези думи, има достъп и до вашето крипто. Въведете отново думите в полетата. Честито, вече разполагате с портфейл, с който можете да се възползвате от уникалните възможности в крипто света. За да прехвърлите крипто от криптоборса към вашия портфейл, копирайте вашия публичен адрес и го поставете в полето при изтегляне. Ако не разполагате със сметка в криптоборса и желаете да закупите крипто, ползвайте линка долу в описанието на видеото, за да си направите регистрация в най-голямата и стабилна борса Binance. За повече информация от канала DeFi.bg, проверете линковете долу в описанието.